Кой? Ела, чакай. Аз искам да видя кой е вътре. Костадин пуска тук, е. Може ли? Аз слушам само Костадин слуша. Само Костадин се слуша тук. Кой той колега вътре? Това тази мутра. Ама къде отстрани? Аз трябва да няма смисъл. Това е въпросът за нас. Аз съм си тук. Аз никой не се бутам, така че... Аз ще стоя, обаче Костадин ни обяснете му, защото ние сме верни на Костадин, не сме верни на Пеевски, на Борисов. Костадине! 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 Нацista criminale! Nazista! Костадине! Criminale! Stai distruggendo tutta l'Europa! Nazista! Nazista! Vai via di qua! Nazista! Костадине! Fai la fine di Hitler! Nazista! Nipote di Hitler! Искам да говоря с Костадин като програма. Да му се обаля по телефона. Nazista criminale! Nazista criminale! Fascisti! Nazista! Fascista è Italia! Loro sono nazista! Костадине! Костадине! Разсубаха един от нашите, бе, кажете на Костадин, че ще имаме пуска. Nazista! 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 Не трябва тук, бе! Не трябва тук, бе! Костадине, прибраха един от нашите там. Тя ли беше вътре? Явора, тя ли беше вътре, бе? Кой? Не, глупости. Не знам какво техните. Ама прибраха един човек в буса от нашата. Ама не взема 10 човека полицаи през мене няма. Кой прибраха там в буса? Задържаха един от нашите. Еми да. Знам как се казва. Да пази, че мутре! Назад. И продажи си ли вика? Кой вика продажи? Той е една среща, 1-6, той е той е господин Апостол. Да, бе, чест ли кой? Кой? Или сме продажници? Или сме продажници? Дай ли? И кой пазиче? И вие ще мрете с нас, бе! И вие ще мрете с нас! Това на МВР и децата ви! Маури ли сте? Да! Това на МВР ги пазете! Хубаво ги пазете, ама помнете, че и вие сте в къпа! Вие сте в същия къп! Не мисля, че трябва да влизате в каня с нас. Не, защо ли? Не нарича продажници, аз питам защо. Всичко сега личи, защо ни нарича продажници? Сега личи, че вие търсите провокация в полицията. Спирате нашия служебен автомобил, убивате човек. Те не се легитимират. Къде пише, че ви е служебен автомобил? Вие, аз на вас не ви вярвам, ще ви кажа. Аз следвам по униформен. Да, ето аз следвам по униформен. В момента, в който излезе татуирания субект и си показва личната карта, т.е. не личната служебната карта, поступили. Да, ама защо трябваше да грабят по колата? Защо трябваше да Вие изгазите ли Костадин се от тук, бе? Идвайте на входа.
Пазете, пазете! Човек, който прилича на мука, който е татуиран, Това са криминалните типове. дайте да си минат нещата както трябва. Как трябва да си мина, бе? Как трябва да си мина, бе? С Пеевски ли, бе? Ние ще сме тук, бе! С Пеевски и Борисов ли си мина, бе? Ние защо трябва да се Оставка! Оставка! Защо? Оставка! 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 Нападате колегата. Защо? Кой го нахвана, бе? Всичко го има документирано. Пета, че правите. Прави се на голям мач! Колко време ще ще биете господин ли, бе? Ей! Днес ще сте униформи, утре не става, ей! Ще пие чувак, а не тук! Да напуснат вътре да направим една опорина. Направете му тест за наркотици! Направете му тест за наркотици, бе! Вие ще мрете при нас, бе! На нас ни правите всеки ден, бе, ей! Уничари! За вас не вършат ли тия тестове, бе? Не ви става ясно. Я го тествайте, бе! Имате заплатките да ги пазите, вашата мала лева. Уничари! Hey,